Ораторът на 21 век е подкаст на български язик. Темата на този епизод е бизнес, комуникация и етикет. Този подкаст се създава от Института по риторика и комуникации. В него ние представяме информация за риториката от оратора Древна Гърция и Древен Рим до медиите, бизнеса и днес ще говорим с един експерт. Това е професор доктор Даниела Илиева, именно за бизнес-комуникацията, за бизнес-етикета, протокола, презентационните умения. Как да я представя? Ние решихме да говорим за първ път в епизодите на този подкаст на тъй като се познаваме много отдавна в нейната битност на докторант, когато за първ път започна да пише за презентациите, не по принципа как, те могат да станат част от просперитета на менеджерите и как да бъдат обучавани със съвременни методи. Тя ръководи фундация, ще разкаже за нея с каква насоченост е, реализира обучения, постига успехи с проекти, презентатор в ТТ, не само да изследваш презентациите, но да бъдеш въздействащ презентатор, тази комбинация – е много провокативна и сега а, още нещо. Тя има невероятна саморефлексия за самоусъвършенстване и перфекционизъм, без да стига до изсушаване. Uh -huh. Нещо повече, какво ще кажеш за себе си? Професор Мавродиева. Ваня, благодаря за тази покана. Решихме да говорим на ти, защото ти ме помниш във времето, в което наистина изследвах не само презентационните умения, но за мен е ключовия любопитен въпрос беше дали един човек може да се превърне в добър презентатор. И като обект на изследване, това беше темата на дисертационния ми труд и даже тогава в стремежа си към самоусъвършенстване посетих едно твое обучение, много, цитирах много твоите книги в. Моята дисертация и в последствие във всички останали научни трудове. А, но да се върнем на това, какво правя и с какво се занимавам. Това изследване тогава за, за презентационните умения и за това дали човек може да стане добър презентатор ми влезе в полезност във всичко останало, което правя сега. Като ме попита някой какво правиш, аз казвам, че имам три шапки, даже може би четвърта вече. Но основната ми работа е като изпълнителен директор на Фундация Право Интернет българска неправителствена организация, която вече съществува от 23 години и само в момента има 15 текущи проекта, финансирани от Европейската комисия. В моя профил няма право, няма IT. Това беше и причината преди 9-10 години, когато Борда ме покани да отказвам 6 месеца. Казах, вижте ми стената с дипломите, няма никъде право, няма IT. Но пък се оказа, че фундацията и работата на фундацията, тази преплетка между право и информационни технологии, е нещо, което ми даде съвсем други хоризонти и вторичи в крила, с които да полетя на международната арена. А то това е сега супер актуално с чатбот, изкуствен интелект, правно-етични норми, а, начина по който Европейската комисия ги регламентира и ги операционализира след това в регламенти на по-различно уравнище, така че е заложено визионерски да. доста назад във времето. Да, и вече 23 години фундацията работи именно в тази преплетка. При нас част от екипа ми всъщност са хора, които са юристи, които разбират технологичната част и немалка част от нашите проекти са много технологични, много технически, изключително трудни за така охващане. И много често работим в едно несъществуващо тъмно поле. Например, правната рамка за изкуствен интелект все още не съществува. Така че много, много интересно и много динамично с 15 проекта. Това са все едно 15 фирми във фирмата, всяка със собствен живот, собствена продължителност, собствен комплект от партньори, но пък ам, ам, проекта, в който ти и организацията, която управляваш, ще участвали, а, Refine, да, Refine, той също е финансиран по европейска програма от Erasmus, да, дава доста добри резултати. Ефективно да. обучение. И много интересно във връзка с твоята фундация, фундацията, която управляваш, ръководиш. Не ли Оксиморон IT специалист да е презентатор и по какъв начин юристите с техния професиолект общуват с специалистите в сферата на IT технологиите, писане на кодове, някакви стереотипи, предубеждения, дори през призмата на НЛП с което се занимаваш? Дори самото общуване, без да говорим за презентационни умения, често е трудно, защото това са, сблъсък, това са сблъсъци на светове. А, и в предварителния разговор говорихме и за темата, която ти сега доста задълбочено изследваш, именно за подкастите. Комуникацията диши се променя. Това сме се обединили всички изследователи на тази тема отдавна. Етикета диша и се променя. То изобщо не е нещо, което да седи с едно статукво и правилата, които са били валидни преди 11 години, да са валидни и сега, не само заради COVID. Така че тези сблъсъци на светове, да, наистина са много трудни. А, така, образно казано, ме сърбят ръцете, когато видя някой, когато общувам с някой и не се е ръкува по правилния начин, защото това е другата ми шапка обучения в темата на да, да. бизнес и Ето вече комуникация. подаряваш две от книгите си. Ние работим отдавна, личностно и кариерно развитие, дрес, код, облекло, начина по който се комуникира и това е атрактивно заглавие с корицата комуникация на време и на място. Спомняш си как обсъждахме, дали точно тази корица да, да, да. да дръзка, бъде дръска да се да. персоналния бранд през представяне на интеркултурни различия, така че нашата библиотека на Института по риторика и комуникация се обогатява. Но пък още по-хубавото е, че освен, богатство, освен това, което ние творим, защото и ти пишеш много, хубавото е, че нашето научно творчество има практическа приложимост. И за това пък и бих искала да използвам подкаста да благодаря на всички мои читатели, които купуват книгите и както се шегувам, това пък налага да пиша нови, защото не винаги научният труд намира своето практическо приложение, докато нашите изследователски теми са именно такива. А, тъ, първата ми шапка е тази свързана с фундацията. Да, много се преплита с комуникация, защото тук имаме много междукултурно общуване, много особености, различни култури, различни типове, различни поколения, разбира се. Да, Втората... ние говорихме за милениалите да, за... да, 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 да. и нашите деца дори са наше предизвикателство. Да. Е сегашното джензи, което не, не бива да се осъжда, да се анализира и да се намери точният подход, комуникационните техники към тях. А ти си учила и в чужбина, живяла си, работила състезателен тип, менталитет от тениса. Интеркултурната бизнес, комуникация, представяш по много интересен начин, визуално в книгите си, без да е назидателно, дидактично, през етикет, протокол, ситуативно, според мен е, етикета трябва да бъде много практично приложен. И когато обучавам различни организации, а, различни групи, винаги наблягам на тази практичност, на това какво е наистина реалността в момента. И а, говорихме си по-рано, че а, ние вече не се обличаме с костюми. Много рядко се обличаме с костюми. Ето днес а, на този запис и двете сме с летни рокли, защото температурите са 35 градуса навън. Но и, и, и вече а, е по-абсурдно, ако ти си твърде формално облечен, защото етикета диша и се променя, улекотява се, деформализира се Цяло, цялото общуване. А също времено пък има сфери, в които си остава тази формализация и ние трябва да сме адаптивни, трябва да сме гъвкави Ам, и, и именно в обученията винаги представям това, че човек трябва да действа ситуационно, ситуативно, а, интуитивно също, защото много често интуицията помага и пак се връщаме на този изблъсък между не само IT-та, с леко, така понякога ги наричаме нърдове, но всъщност там също имаме всякакви характери, всякакви хора от цял свят. А, с юристи, например, или с академици, каквито ние попадаме. И колко често се шегуваме, че аз и ти не сме типичните а, академици. Да, и слава а, Богу. Да, да. Пред първото а, име, както казваме, не е професор. Да, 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 да разбира се. Та, много е интересно и това е всъщност втората ми шапка, а именно като академичен професор, а, където също там пък преплитам с третата ми шапка, защото аз преподавам менеджмент на студентите, бизнес комуникация, бизнес етикет, всичко, което е свързано с комуникация и, и менеджмент. Но винаги им казвам, моята дисциплина не е най-важното нещо в живота ви. Най-важното нещо в студентските години, в последните години на гимназиален курс е да се запознаете с най-важния човек, а именно с себе си. И оттам произлезе като научен труд за професората ми книгата Управление на личностното развитие, която е с изчерпан тираж и сега е преиздадена с допълнения под формата на личностно и кариерно развитие. Така че за мен е наистина като експерт по комуникации остава основен фокус личната отговорност за това как общуваме, но за да можем да сме отговорни в общуването си, ние трябва да се себе познаваме. Трябва да познаваме себе си, нашите силни и слаби страни, интереси, а пък за развитието на една щастлива, успяла личност, човек, който да избере правилното образование, оттам да работи правилната за него професия, синхронизирана с личните таланти и заложби, ти трябва да се познаваш. Нека да минем към една друга тема, за която вече говорихме презентациите. Един път си писала за презентации, втори път ги следваш, трети път обучаваш и си презентатор. Ораторската презентационната треска, структурирането, целият самоконтрол това е тип модел на ТЕТ, вариант в България. Да разкажеш нещо интересно от практиката. Ти си добър разказвач на сторите. Да, ще ти разкажа нещо. Ти спомена по-рано моите тет презентации. Те са две и това са моите а, изяви, които аз най-ненавиждам. Аз ненавиждам тези мои изяви. Всеки път, когато ги гледам, ме е срам от мене, защото толкова много съм се готвила за тези 18-минутни изяви. А знаеш, там ограниченото точно 18 минути. Аз изчетох и изгледах купища тет, тет записи и съм изчела всичко, което и е, книгата е, е книгата на Гало. точно така на Гао. Но и са цитирани в моят дисертационен труд, и толкова години аз съм презентатор, лектор, не само пред академична аудитория, но и пред корпоративна аудитория. И тези изяви бяха изключително ограничаващи за мене. Uh, някак си, си позволих да вляза в uh, uh, погрешен начин в тази структура и на двете ми изяви се вижда как аз си помагам твърде много, много с бележки, което не съм аз обичайно. Аз никога не, не ползвам бележки, но, но темите са интересни, а все още е много са интересни, актуални и провокативни. Да, тази за криво феминизъм. За... И тук се... също се преплита с етикета, защото когато преподавам етикета, аз казвам, че разделям етикета на тъмно и на светло. Етикета на светло е където мъже и жени са равни, в бизнеса няма мъжко-женско, ръкуваме се еднакво силно, е... равнопоставени сме, не очакваме ние жените да ни, правят, да ни дават Това кавалерски е добър, жестове, а? да. А, ако не ги получим, не сумтим, ако ги получим, не ги използваме като паво за флирт, но пък етикета на тъмно, когато добре би било все пак ние, жените, да запазим женското, дамското в себе си. то е в етикета и в дреско да се върна женствеността, роклите, шаловете, да. бежутата. В някои случаи те са доста уместни, да. в други не чак толкова и го коментираш в своите книги. Но има доста така. Доста мъжественост в жените по принуда. Сега е една много интересна книга. Тя е много стара, сигурно ти е попадала. Бягащата с вълци. Тя е една книга за женското себепознание, книга само за жени. Така че нашия оператор, който присъства, да не я чете. Но тя е една много специална книга. И сега като я зачетох, щом е книга, която подчертавам, значи има доста всички ние какво да се учим все още. А, да продължим с етикет и протокол. Глобализиращият се свят и в същото време глокалното влизат фолклорни мотиви, дори в българските дизайнерски решения на някои компании, не само в България. Доколко е съвместимо този фолклорен елемент да се адаптира, у съвремени и в същото време да си и уникален и вписал се в дадена ситуация. Автентичен. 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 Нали, това е най-важното. Всички ние да сме автентични, да сме верни на себе си. Ами всичко това е чудесно. Не можем без промяна и не можем без модернизация. Децата ми, ако седна да чета Чудомир, сина ми е на почти 18 години, няма да го разбере. Не знам а, дали ето твоите и синове са купили. моя син, на времето имаше една кампания, малкото голямо четене. Първата кампания за голямото четене си купувахме книги, известниците, четяхме ги библиотеката. Втората, според мен, не беше най-успешната и една от причините като човек в комуникациите и пиара беше, че тя беше предназначена не децата да четат книгите с старите иллюстрации, а, а, те се купуват от майките и ледите, бабите, уж за внуците и за децата, за племениците. И те казваха, обаче тошко африкански с черно-бели иллюстрации. Този лукчо защо изглежда странно? Дали да правим книги с нов тип иллюстрации, нов с QR прочет. кодове. Даже за новите поколения с QR кодове, които водят към видео съдържание. Защото аудио това е... книгите, аудио съдържание, Spotify, много платформи са позиционирани. Ти работиш с Клет, което е, не, то е класическо издателство, но отворено към новите варианти на предоставяне на знания, на информация. Това също е интересен подход, как бизнеса работи с педагогиката, с издателството, с адаптирани модели. Да, последните ми два ангажимента с издателство клет бяха строго така специфични да подготвя мотивационни лекции. Едната беше за малко по-малка аудитория до 50 човека, но другата беше за с готовно за 800 човека. Бяха всъщност около 300. А, и ето тук е също тази преплетка на, на старото, на уважението към учителската професия, на уважението на труда на тези хора, които са от по-стара генерация, визирам учителите, които са вече пред пенсионна възраст, и а, това, което новите, модерни и съвремени учители, представители на по-съвременните поколения, пък привнасят в учителската професия. И всъщност се оказва, че голем, голямото разминаване не е точно между учителя и ученика, а е по-голямо между различните поколения учители. Тяхната възприемчивост към новото. Но пък много ме радва това, което виждам в аудиторията. Аз извън клет работя и по друга линия, много с учителите и по линия на университета в УЗФ, където съм преподавател. Имаме съвместна конференция с Синдиката на учителите и с Центъра за повишаване на квалификацията на учителите в Банкия. А, много ми харесват това любопитство. Те са готови. Наистина, учителите са много готови за промяна. Време на пандемията бързо свикнаха с новите технологии, да, ресурси. Ние свикнахме. Наложи се. Наложи се, да. А, Света как... ни принуждава. Да, какво мислиш за инфлуенсърите? Там няма еднозначна оценка както за реториката, за презентациите. Някой ги нарича тедизация, супа за душата. Този тип нееднозначност на оценяването от различни гледни точки. Ще се позова на основно мото на маркетинга, така набивано много дълго от професор Доранкев в моето обучение при него. Търсене и предлагане. Щом има търсене, значи има предлагане. Щом някой е ловил някоя ниша, евала, браво. Много хора заклеймяват друга известна психоложка, която се занимава с специфична ниша, но тя дойде в България, чужденка, създаде ниша и си я запълни сама. Щом има ниша, някой или я има, или я създава и успява да я запълни, браво. Но по-важното нещо за всички нас, чисто като хора реалисти, които все пак а, трябва да живеем и в реалността. Когато ходя на фотосесии, след това някой фотограф се разиграе яко с Photoshop и ме представи нещо, което аз не съм. И казвам, я върни 4-5 филтъра назад, защото ле, а, ле, а, малко все пак напълнете. хората ще ме видят на живо. Нали, аз не се крия в една дубка в къщи. Във връзка с инфлуенсърството и това, на което уча моите деца, е, че нищо не е каквото изглежда. А, дори съвсем скоро имах а, случаи в а, LinkedIn, нали, хора ми пишат така положителни коментари в лични съобщения, колко ми се възхищават, колко харесват постовете ми и ме следват. И някой път се стига и до така, опит за интимни, че не, нали, опит за срещи, което... Ли, ти не допуска административно езикова... Но, но допуска. Е друг, допуска явно в лични съобщения. А, и какво беше интересното? Не толкова ухажването от страна на някой, колкото а, факта, че някой си мисли, че те познава, от твоята, твоето представяне, от, от твоите презентации, от твоето присъствие в дадена социална мрежа. Ма Даниела, те искат да си превнесат имидж. Ако някъде някой се е показал, те искат да покажат, че се познават известната персона и евентуално да станат Личен чап това точно не беше известно, но най-важно за всички нас и това с инфлуенсърите и с това какво те показват и ни казват, всеки трябва да има реалити-чек. Проверка на реалността. Първи, втори, трети филтър. И да, и това възпитавам и децата ми, че нищо не е каквото изглежда. Значи аз мога, ако някой ми следи само а, LinkedIn изявите, ще каже, тази жена се съсипва от работа, защото там поствам всички работно-релевантни неща. Ако някой обаче ми следи личния Facebook, ще каже: тази жена, освен да пътува, какво друго прави? Защото пък там поствам само моите пътувания. И ето за това публичния, този социално, социално медиен имидж, който всеки един Социально от нас избира приемлив. да изгражда, mm -hmm. той не е реалността. Ние обсъждахме е и темата за нетикета. Той е доста по-широк извън имейлите, електронната кореспонденция, влезе и в социалните мрежи тази граница между лично и публично. Това също реферира се, се отнася по определен начин към нетикета. Говорили сме го и ти го преподаваш на студентите колко е важно от първи курс, първи семестър до LinkedIn. Обсъждахме и темата за LinkedIn, той е пак контекста на бизнес-комуникацията и бизнес-етикета, видео, клипчетата, видеопрезентирането, част от интервю За които за ние сте работа. сме все още резистентни да се да. Uh, покажем на самостоятелни, самостоятелно записани видеа, но може би ще трябва, не знаем uh, на къде ще ни отведе света, но всички сме, трябва да сме готови за промяна, трябва да сме страшно гъвкави. И да, да, да сме отворени и, за, и модерни. Моята преподавателка по международен етикет и протокол в Брюксел винаги казваше: Няма как да си модерен тук, ако не си модерен тук за нашите слушатели. Посочвам главата, че няма как да си модерен главата си, ако не си модерен и така визуално също. Защото ние не сме един човек на едно място, друг човек на друго. Ние сме една цялост и се представляваме непрестанно. А, иначе с социалните мрежи, защото и LinkedIn попада там, на студентите винаги им казвам, и сега ще си позволя да кажа за нетикета две, две правила, все пак да има и полезно за нашите слушатели. А, когато се пишат имейли по всички правила на големите IT компании, е, имейл тялото трябва да е един скрол на екрана, не повече. Всичко друго влиза в приложения. Много добре структурирано, няма вече никакво време съвременния човек за излишъци. Той играе ролята като на предрожително писмо, да, бодито, да кажем, да. основната част и, на, и, на И да имаш call, call for action. Да имаш... И отдолу така наречената виртуална визитна картичка или каквото се да. създава подписа с а, линкове, ако има събитийност, и с логото, с идентичността, с небезизвестния бранд емплои и всичките неща сме ги говорили и ги преподаваме. И сега към а, финала с какво можем да синтезираме пресечните точки бизнес, комуникация, бизнес етикет, нетикет, нет дрес код на базата на твоя опит? Ах, с какво? С ам, тази отговорност и автентичност. Ако трябва да синтезирам, бих облякла с две думи отговорност и автентичност. Автентичност човек да остане верен на себе си. Да бъде все пак себе си, защото знаем, когато някой се облече с дрехи, които не са му присъщи, той, той не е себе си. Но това е съвсем елементарно. А, или пък, когато някой влезе в роля, например, когато е влюбен, знаем как сме склонни, за да се харесаме на човека, среща, ние влизаме в някаква роля, след време се уморяваме да играем и се връщаме към себе си. И отговорно, защото. А, умението за общуване, независимо дали е в среда, която изисква етикетни умения, или да бъдеш разбран просто. Или дори ние като лектори, преподаватели, когато застанем пред нашата аудитория, ние имаме отговорността на тях да им бъде интересно, на тях да им бъде полезно, на тях да бъде готино. И когато на студентите им кажа, ако вие сте днес в залата и на вас не ви е интересно, кой е виновен? Аз. Защото аз съм изпращача на посланието. Така че в стремежа си да бъдем разбрани, ние трябва да поемем тази отговорност, да формулираме посланието по начин, по който усрещната страна ще го разбере точно в този момент, с тяхното моментно състояние, с техния умствен капацитет, с тяхния фокус и концентрация в момента и всичко, което те олицетворяват. А по-често ние сме склонни да прехвърлим отговорността на усрещната страна и Всъщност това е и мотото на книгата Комуникация на време и на място. Озад пише, това е книга за отговорността. Който не може да поеме тази отговорност, да не разлиства тази книга. Да, социалната роля изисква и парадигма, създава нова парадигма на комуникативната роля. И така финалът, подкастът, ораторът на 21 век се създава, продуцира и разпространява от Института по риторика и комуникация, от мен професор Иванка Мавродиева. Ако подкаста Ораторът на 21 век ви хареса, абонирайте се за него в YouTube канала. Може да откриете епизодите в платформите Spotify, Google Podcasts, Apple Podcasts, Pocket Cast. Може да ги намерите след това разпространени в социалните мрежи Twitter, Facebook, Instagram, LinkedIn. Вашите идеи могат да бъдат представени и във Facebook групата и може да станете част от виртуалната общност на интересуващи се от риторика от античността до 21 век.